Здравейте хора, аз съм Коце и ето го някой си поред видеоклип. Даже и аз не знам кой е, но все пак. За какво ще си говорим днес? Днес ще си говорим за нещо. Добре, нека кажем, трябва да се сетя. Добре, да кажем, между другото, вижте, знам, че вие го гледате, така обаче тук пише непознат. Аз започвам да се чувствам все по-самотен и по-самотен. Все по-самотен и по-самотен. Добре. Така де, много бих искал да... Добре. За какво ще говорим? Ще реша след пауза. Старото време. Примерно. Добре. Как сега родителите ни, като имаме телефон, се притесняват? Повече, отколкото са се притеснявали като в миналото, когато е нямало никакви телефони, няма как да се чуеш с майка си или с баба си, освен ако не отиш до почтата и не чакаш 2 дни, или отиш на ония телефони на пътищата, дето има по 100 000 човека опашка. Добре. Добре. И ти се разхождаш. Много ме е срам как са се чували. Смисъл, мен майка ми се притеснява, когато не вдигна един път телефона. А тогава не са се притеснявали, просто чакат да се върнат и готово. Всичко се нарежда при тях. Добре. Добре. Все пак. Да видим. Да се наместим малко по... Ето така. Добре. Да, добре, нека продължим с темата. Добре, примерно, представете си. Сега ще направя една малка компилацийка, всъщност не компилацийка, а нещо като една малка част от всичко това, как аз го възприемам това, че в сегашно време родителите се притесняват толкова повече, че не сме им дигнали телефона един път, а в миналото време въобще не са се притеснявали. Може би някои, да, но иначе, добре, сега ще ми направя една малка компилацийка. Колко е прекрасното един. Моята дъщеричка е на училище. Аз трябва да ходя на работа. Нека отида. Да, госпожо, добре. Добре. Свърши часа. Трябва да се прибирам. Да, ще играем. Добре. Хайде. Миличка, прибра ли се как изкара деня? Добре. Къде ли е моята дъщеричка? Сигурно си играйка. Ще я оставя да си поиграе. Както искам. Ето, това ме дразни най-много в момента. Поне и при нас майките ни да бъдат малко по... малко по-спокойни. Добре. Това беше част от темата. Добре, сега нека направим нещо друго. Добре, нека измислим някаква друга тема. Ако тя ще бъде нещо, за което си мисля в момента за главата, този клип ще бъде доста дълъг. Затова ще кажа част от него. Добре.
Добре. Вие как по принцип, да ви питам, това не ви ли дразни, понеже сега е края на годината, не ви ли дразни, че както сте се учили нормално в училище и сега в 5 клас, в края на годината, или във всички след 4, в края на годината, разбираш ли, ще ти пръснат мозъка. Значи, хубаво мислиш 6, ама то пълно 6 по всичко. Няма как стане. Особено като гледах София ден и нощ един епизод, там дето Симона въобще не се справяше с това. Обаче после се появи един явор и започна да се справя, обаче това беше точно на завършването. Значи, представете си какво е било. Макар че това е само филм, епизоди, сериал. Добре, да както и да е. Все пак. Някой ден Добре. Някой ден ще спра да го казвам това. Добре, хора. В първият ми епизод долу в коментарите един е писал това е Стели. Да, този приятел е Стели. За който ви казах най-добрият ми приятел, това е той. Както и той на мен, надявам се. Добре, все пак... не спирам да казвам това все пак. Не знам, просто ми се забива в главата. Добре, не. Сега. Ще... в следващия ми, или последващия, или по-последващия, ще... Да го е, Боже Господи. Той, може би, ще участва. Не може би, а ще участва в следващия, последващия или по-последващия ми клип. С него ще бъде доста по-забавно, повярвайте ми. Той е голям чук. Добре. Така да той ми каза, че не го е... той си има YouTube канал, обаче за жалост не се е качил нищо в него. Затова мисля аз да му помагам и да прави такива клипове като мене. Вие ще го видите в следващия или по-следващия или по-последващия ми, както казах. И може би вече ще му помагам да прави такива клипове. В смисъл само той да си ги прави. Ще му помогна малко. Добре. Да. Мисля, че ще го харесате. Ако не го харесате, ще го убия. Добре. До другия път. Ако това ще бъде моят клип. Да. Добре. Ето тогава. Чао.